Детските градини отварят на 5 април, а учениците се връщат в клас на 12. Кои мерки обмислят да разхлабят здравните власти? Че сме леко обнадеждени от факта, че на национално ниво броят на хоспитализираните леко започва да намалява. Защо бетонираха дървета край новостроящата се пътна отсечка близо до магистрала Хемус и кога участъкът ще бъде почистен? Мащабна операция за пропускане на повече от 100 плавателни съда през Суецкия канал, който беше блокиран почти седмица заради заседнал кораб. Имаме капацитет да поберем толкова голям брой кораби. Говорим за почти 420 плавателни съда, които чакат. 113 кораба ще преминат през канала за 12 часа. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Разхлабват част от COVID-мерките на 1 април. Здравните власти обмислят отварянето на детските градини, училищата, театрите. Ресторантите и моловете остават затворени. Кои ограничения отпадат и кои остават, ще разберем от Татяна Йорданова. Добър ден! Здравей, Юлия! До края на деня очакваме заповед от здравния министър, от която ще разберем конкретно какво и от кога отваря врати. Но иначе тази сутрин той увери, че всички ученици се връщат в класните стаи след като им свърши пролетната ваканция, което ще рече от 12 април. Но учениците между 5 и 12 клас ще се редуват по специален график, който предстои да бъде уточнен с образователния министър. Детските градини и яслите също отварят врати от 5 април, а ресторантите ще могат да отворят само ако имат открито пространство, на което да посрещнат клиентите си. Фитнеси и театри още тази седмица може да отворят врати, но ще работят при определен капацитет. За сега няма да отворят молове, няма да отворят и големи нехранителни магазини. Мерките се разхлабват в момент, в който можем да кажем, че картата на заразата продължава да бъде червена, но пък това, което увериха от здравните власти, е, че според техните наблюдения и техните данни, в две трети от областите има по-малък натиск към болниците. Предполага се също така, че вече сме стигнали пика и се движим надолу към кривата, но повече подробности вижте в репортажа. Първи в списъка за разхлабване са училищата и детските градини. От 12-ти ще се върнат учениците в училище по график, който ще изработим с министър Вълчев от 5 до 12. Децата се връщат в детските градини и в яслите на 5 април. Ресторанти ще отворят още тази седмица, но само при определени условия. Ще бъде разрешено от първи само тези, които имат открити площи градини. Нощните заведения остават затворени. Още този четвъртък вероятно ще заработят и театрите, и фитнес залите, но с 30% капацитет. Защо мерките се разхлабват на фона на все още червената карта на заразата, здравните власти изтъкнаха една основна причина. Предвид, че сме леко обнадеждени от факта, че на национално ниво броят на хоспитализираните леко започва да намалява. Да. Натиска в момента е по-голям, но да, възможността на системата да го поеме е още по-голяма от натиска. Това, което наблюдавахме преди, са закъснели линейки, с необслужени пациенти, не се случва, болниците се справят. Като друга причина за падането на ограниченията, здравните власти сочат имунитета на ваксинираните и преболедувалите. Около 1-1,5 милиона, трудно е да кажем точна цифра, български граждани са имунни, те са защитени. Нова пратка с над 50 000 ваксини на Модерна вече се разпределя към личните лекари и РЗИ-тата. А месец април очакваните дози у нас са 700 000, което дава надежда на здравните власти. Че ще има избор на ваксини, ами ще има свободен избор на ваксини. Но вероятно в края на април.
Какво показват данните за последното денонощие? 4497 са новите случаи на коронавирус у нас. Положителни са 23% от направените над 19 000 теста. В болница са 9679 пациенти, от които 752 са в интензивни отделения. 203 души, за съжаление, са починали. Излекуваните са 3112. А през изминалото денонощие ваксина са си поставили 9006 души. Така общият брой на вакцинираните у нас е 445547 поставени дози. Благодаря ти за тази информация, Татяна. А на базата на данните на броя на вакцинираните оздравелите ще започне поетапното разслабване на мерките, потвърди и премиерът Бойко Борисов. По негови думи, това ще бъде оптималният вариант от мерки и запазването на психическото здраве на хората. Детските градини от понеделник, яслите от понеделник, училищата в момента, в който децата се върнат от ваканция. Висшите учебни заведения, практически всякакви други, които не могат без присъствено да се провеждат. Откритите площи на заведенията, кафета, ресторанти, да имам хората седнат, ядват да се изпочат, да е необходимо. Разбира се, на първо място заповедта са театрите, филхармоните, консерваторията, галериите, музеите. Да, почваме по етапно 30-50, докато ги отворим след 12 на по-голям капацитет. Също така фитнесите, също така спа центровете. Голяма група мигранти са заловени тази сутрин на магистрала Тракия, близо до Пловдив. Какво е известното до момента, ще ни каже Мариела Хубинова. Добър ден! Добър ден, ние се намираме пред районното полицейско управление в Раковски, където по наша информация е докарана групата от нелегални имигранти, както и двамата мъже, които са ги превозвали. По непотвърдена информация става въпрос за голяма група афганистанци, над 30 души. Ние всъщност видяхме част от тях, това са все млади мъже и момчета, които са обаче без документи. Те са заловени в района на 146-я километър на автомагистрала Тракия тази сутрин. Това е изключително близо до Белозем. В момента тук върви разследването все още. Има много разследващи полицаи от различни звена. Извикани са и преводачи, които ще помагат за уточняването на всички обстоятелства около влизането на тази група мигранти на българска територия. По информация на БНТ, мигрантите са превозвани от двама българи, а ние видяхме, че те са превозвани в бял бус. Бяха направени огледи и взети доказателства от него. Всъщност хората се намират в задния двор на полицейското управление зад мен. Повече информация по случая ще бъде дадена в 14 часа на съвместен брифинг между районна прокуратура Пловдив и полицията. Тогава ще разберем и повече подробности. Очаквайте в следващите ни емисии. Ще очакваме новините от брифинга. Благодаря на Мариела Хубинова с подробности за заловените мигранти. Броени дни преди парламентарните избори, Общественият съвет към Централната избирателна комисия организира демонстрация на машинно гласуване. Тя се провежда пред сградата на Народното събрание. Милена Кирова включваме с подробностите. Добър ден. В първите минути, в които тези две машини, които са разположени тук пред сградата на Народното събрание, вече работят, може да кажем, че има засилен интерес от хората, които са дошли да видят и да се уверят, че гласуването не е сложно, не е трудно. Изборният ден при нас, примерният изборен ден, започна с отпечатването на ето този нулев протокол. Той прилича на една голяма касова бележка, изключително дълга, като на него са вписани политическите сили и реални имена на кандидати. Разбира се, срещу всяко едно име и политическа сила има нула, което означава, че нулевия протокол не е гласувано с тази машина. Сега госпожа Дечева ще ни помогне с гласуването, за да покажем на нашите зрители, че то е лесно и не отнема време. Как започва гласуването? Здравейте всички!
С карта, която се предоставя на всеки гласуващ от секционната избирателна комисия, се активира бюлетината. Предполагам, че е трудно поради слънцето, но тук на три екрана излиза цялата бюлетина, като в края с копчета следващи предишен всеки гласуващ може да види, да намери неговата политическа сила. На последната страница, на трета страница има и опцията не подкрепям никого, както и за онези многомандатни избирателни райони, където има независими кандидати, ще бъдат и независимите кандидати след 30-та политическа сила. В този случай избирам не подкрепям никого. Преглед с бутона преглед виждам направеният от мен избор. Ако решите да се върнете и да изберете някого и преференция? Ето, променяме. Връщам се, избирам произволна политическа сила. Осмият от тази политическа сила получава моята преференция. Същият процес на проверка. Тук ми показва, че съм избрала определена сила. Осмият кандидат. Гласуване. Появява се отрязъка. Сгъвам го, за да не се види какъв е моят избор от секционната комисия. Това попада в кутията. Това е картата, с която съм активирала. Нещо, което е важно за зрителите ви да знаят, че когато с тази карта се опитам да гласувам още веднъж, машината казва, тази карта вече е използвана. Тоест, това е една защита срещу опит за повторно гласуване със същата карта. А на тези карти не се съдържа гласа ви? На тези карти няма нищо, освен активиране на бюлетината. Съществува ли опасност от хакери? Много хора спекулират с тази тема. Свързани ли са машините? Те не са, нали така, в мрежа? Машините не са свързани. Няма какво да бъде хакнато. Това, което може да се случи, машината може случайно да падне, да бъде повредена. Но това, което е записано като гласове, се съдържа тук. Може да покажете отстрани, там където се активира, се намират и двете карти, на които са запазени всички гласове. Ето тук са, в този случай те не са защитени, защото при нас това е демо ден, демо избори. И тези машини няма да бъдат използвани реално в деня на изборите. А сега да обърнем внимание на протокола, защото той е изключително важен и защото вие алармирате за този протокол от доста време насам, че всички тези данни, които ще излязат на тази огромна касова бележка, както я наричаме и се шегуваме, ще трябва да бъдат преписани в реалните протоколи и там може да има грешки. Може ли да се избегне? Това трябваше да бъде избегнато от законодателя, защото се знаеше, защото ние бяхме тук и писахме и се опитвахме това да бъде променено, най-напред да не бъде допуснато. Всъщност за вашите зрители да покажем в какво се състои тази трудност. Всяка една стойност, всеки един подаден действителен глас на тази, от този протокол, ще трябва да бъде преписан. Дали е нулева стойността, единица, двойка, 50, 150, срещу всеки един кандидат и политическа сила ще има гласове и те ще трябва да бъдат приписани на ръка. А понеже питат дали не е по-лесното при това положение да се гласува само с бюлетини, хартиени бюлетини, според мен не. Защото така или иначе, колкото и да е трудно да се припише, все пак машината ще направи обобщение на тези резултати, ще ги подреди по политически сили и по кандидати. И всеки един, който присъства в изборното помещение, в съответната секция, ще може да види този резултат, да си вземе снимка или ако секционната комисия реши, с едно натискане на копчето, всеки ще може в края на изборния ден да получи собствено копие. Т.е. застъпниците. Много ви благодаря за това участие на живо в ефира на БНТ. Дали опасенията ще се оправдаят, ще разберем 48 часа след края на изборния ден. Така е. Благодаря ви, Милена. А ние продължаваме с водещото от света. Плаването през Суетския канал беше възстановено след близо седмица блокада. Корабът Ever Given беше освободен, но за преминаването на изчакващите кораби ще са необходими няколко дни. Десетки плавателни съдове все още се намират от двете страни на Суетския канал и вероятно трафикът ще се нормализира за поне 3 дни. Тази нощ беше предприета мащабна операция за пропускането на над 100 плавателни съда.
Имаме капацитет да поберем толкова голям брой кораби. Говорим за почти 420 плавателни съда, които чакат. 113 кораба ще преминат през канала за 12 часа от 8 вечерта до 8 сутринта, а изоставането ще бъде наваксано в рамките на 3 до 5 дни. На изчакване са контейнеровози, търговски кораби, петролни танкери и такива превозващи втечнен газ. Загубите от забавянето се изчисляват на милиарди долари за компаниите, част от които може би няма да бъдат възстановени. Блокирането на най-прекия морски път между Европа и Азия е струвало на Суетския канал около 15 милиона долара на ден. За освобождаването на 400-метровия Ever Given, който заседна в канала миналия вторник, са били изгребани близо 30 000 кубически метра пясък. Той беше изтеглен с помощта на два мощни влекача и 11 буксирни въжета. Националният борд за транспортна безопасност в Съединените щати разследва катастрофата, при която загина чешкият милиардер Петър Келнер. Хеликоптер с шестима души на борда, сред които Келнер, се разби в Аляска в събота. За сега остава загадка каква е причината за хеликоптерната катастрофа в отдалечен район близо до Гледчера Кник. Предполага се, че групата, в която е бил най-богатият човек в Чехия Петър Келнер, се изкачвала с хеликоптер до ледника, за да се спусне оттам с ски. Според разследващите, хеликоптерът се е разбил на около 4 метра и половина под билото, след което е падал близо 270 метра надолу преди да спре. Предстои проверка на летателната годност и характеристиките на машината, метеорологичните условия и човешкия фактор. Нашите следователи ще работят за цялостно документиране на мястото на происшествието и за събиране на фактите. Нашата задача не е да научим какво се е случило, а защо, за да не се повтори. При катастрофата загинаха петима души, сред които Петър Келнер. Единственият оцелял, 48-годишният Давид Хорват, е в тежко, но стабилно състояние. Разследващият екип се надява неговият разказ на следващ етап да хвърли светлина за инцидента. Започна процесът за убийството на Джордж Флойд. Съдебните заседатели положиха клетва. Обвиняем за непредумишлено убийство, довело до смъртта на афроамериканеца, е белият полицай Дерек Шовин. Ако бъде признат за виновен, той може да получи до 40 години затвор. Случаят с Джордж Флойд миналата година предизвика протести срещу расизма по целия свят. Пожар в Пловдив отне живота на 49-годишен мъж. Унищожена е около 50 квадратни метра покривна конструкция и имущество. Сигналът е подаден малко преди 22 часа с нощи. Веднага към мястото на улица Маяковски са изпратени три пожарни автомобила. Установено е, че гори таванско помещение на 4-етажна сграда. Причините за възникването на пожара се изясняват. Иновативен за българската травматология метод за лечение на тежка фрактура на коляното беше приложен в клиниката по ортопедия и травматология на университетската болница Кане в Русе. На пациентка е поставен имплант по нов метод, който й е спестил месеци, за да се възстанови. Новият метод за лечение с така наречената римплака е приложен на 53-годишна жена, която след падане по стълбите е получила тежка фрактура на коляното. Тя е имала и остеопороза, което е усложнило операцията. Което наложи не само да наместим фрактурата, но и да извършим така наречената остеопластика, което представлява присаждане на кост на мястото на щупването. И да фиксираме така извършената репозиция с иновативна за нашата травматологична практика плака. Предимството на иновативния метод пред традиционния е в това, че раздвижването на пациента може да започне веднага. Той позволява да се постигне толкова стабилна фиксация, която да позволи ранно раздвижване след това. И ако гипсираме едно счупено коляно, скъсяваме възстановяването му с месеци по този начин. Пациентката вече е изписана и е в добро здравословно състояние. Част от Боровата гора между областите Търговище и Шумен се оказа бетонирана при строежа на магистрала Хемус. Сигналът за залетите с бетон дървета подаде зрител на БНТ. След намесата на екипа ни, фирмата строител се зае да поправи грешката и да разчисти отпадъците. Още преди месец жителите на близкото село Буховци забелязали, че бетонните отпадъци от строежа на магистралата се изхвърлят директно в Боровата гора. Част от стволовете на дърветата са били залети с бетонов разтвор до половин метър. Според местната регионална дирекция по горите обаче е рано да се прецени до каква степен са увредени боровете, които са част от общинската горска територия.
Има вероятност да загинат след време, но на този етап са все още живи. Фирмата, строител на 16-километровата отсечка от магистрала Хемус, признава грешката си. Бетоновозите, използвани на обекта, е трябвало да бъдат почистени преди всяко преминаване през пътя Търговище Шумен и не са обърнали достатъчно внимание къде да изхвърлят строителния материал. Веднага на място дойдоха от районното Горско, от полицията, от АПИ. Съставиха необходимите протоколи, за да се извърши отстраняване на тези остатъци и ние в най-кратък срок ще ги изчистим, както виждате и зад мен. Веднага сме ангажирали наши екипи да започнем почистването и в най-кратък срок да го отстраним. Дали са ни срок до края на седмицата, но ще се справим по-бързо. На фирмата изпълнител е съставен и акт за заливането с бетон на близо 400 квадратни метра горска територия, а натрупаните строителни отпадъци ще бъдат рециклирани и ще се използват отново при строежа на магистралата, която трябва да бъде завършена през есента. Над 300 доброволци се включиха в почистването на коритото на река Места край Белица. По време на обилните валежи преди няколко месеца буйните води на реката и нейните притоци донесли тонове отпадъци от нерегламентираните сметища. Целта днес е да бъдат изчистени не само замърсените зони около водоема, но и да се провокира по-голямо самосъзнание у хората по отношение чистотата на околната среда. В акцията под наслов да изчистим река Места заедно, освен доброволци, се включиха и служители на общинската администрация. Според тях най-важно е даването на личен пример на децата. Децата цяло лято са около реката. Чистиме основно за това, за да създадем някаква среда. Виждаме, че реката е в окаяно състояние. Кой е виновен, кой не, не знам, но ние така трябва да поемем инициативата. В общината има създаден контрол и се налагат глоби на недобросъвестните граждани, които не изхвърлят отпадъците на определените за това места. За съжаление, повечето от тях не могат да ги плащат. Много хора има безработни и не могат да плащат глоби, но те трябва да направят нещо, примерно обществено полезното, да се хванат да изчистят, да има някакви последствия за тях. В Белица и селата са поставени контейнери за разделно събиране, както и за зелени отпадъци. Скоро предстои да бъдат закупени и още 60 броя. С акцентите във времето в студиото вече е Владимир Ковачев. Какво предстои, Влади? Добър ден. Потвърждават се очакванията за съществено затопляне в първите два дни на месец април, особено в петък, когато в много райони ще има стойности над 20 градуса. Преди това обаче в последния ден от месец март, по-голямата част от страната, включително и в София, максималните температури ще бъдат съвсем малко над 10 градуса. Подробности след минути в прогнозата. Ще ги очакваме преди това останалите новини във вторник. 185 бебета костенурки бяха открити в куфър по време на граничен контрол в Еквадор. Пратката е била изпратена от островите Галапагос до континента. Костенурките били увити в найлони и 10 от тях са се задушили по време на пътуването. Костенурките от Галапагос се продават на цена от 5000 долара за брой на черния пазар. Смята се, че спасените животни са на около 3 месеца. И на финала секунди за водещото от света на спорта. Новините днес от Нора Шопова. Здравей! Добър ден! Националният ни отбор по футбол отпътува преди около час за Северна Ирландия за третия си мач от квалификациите за световното първенство през 2022. Гостуването на триколорите на Уиндзор парк е утре вечер от 21.45 и ще бъде предавано пряко по БНТ1. Студийната програма започва половин час по-рано. Подробностите преди двубоя очаквайте след минути в спорта. Ще очакваме. Благодаря ти, Нора. Така се разделяме. Още новини ще откриете на БНТ Нюз БГ, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден. До виждане.